Ребята Кукубет! Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер, скъпи гости! Чакайте, че не мога да прочета какво пише тук, бе. Евгений, пърлиш ли оттам, бе? Слави и Куку Бенд, поздрави от мен на рождения ми ден. Имаш рожден ден ли, бе? Ами да си жив и здрав, бе! Браво! На колко години ставаш? На 18? И си решил да го изкараш с нас? Да си жив и здрав. Браво, Евгений! Браво. Как се казваш? Как се казваш? Александър! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sasha! Happy birthday to you! Браво! Браво, Сандо! Да си жив и здрав! Аре, бе, Сандо! Сашко, не е ли я почувствиш? Я излез и спея... Айде, без обяснение. Излез и спея една песен на момчето, има рожден ден. Излизай. Разбира се. Айде, коя песен ще му изпееш? Която си да... Сандо, кажи коя песен ти изпея. Аре, бе, Сандо ли му казва и Сандо? Е, как човека се казва решил Александър? Си изкара рождения ден с нас. Изпей му песен. Разбира се, коя песен си избираш? Чакай малко, до тебе това майка ти ли е? Майка. Здравейте вие. Е, добре, браво. Коя песен да ви изпея? Аре, бе, коя песен? Ти подаряваш, питаш ли някой какъв подарък да му подариш за рождения ден? Ми винаги Евгений, питам, може ли да има нужда от нещо? Не искам да спориш с мен. В този прекрасен празничен момент за нашия приятел Александър, сега ние с Куку Бенд, който е в интересен състав днес, ще изпълни нашия представител и бойно острие Борис Сотирич. Коя песен? Коя песен? Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поет. Час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Дали сърцата ни сонят, ще ли догадам всеки път, и е този свят. На приятелите наши, нека вдигнем тежки чаши и отпием глотка. Живеем 100 години. Браво! Сега, прибирай се. Грахич излез. Сега аз ще ти подаря един подарък, една песен, която обожавам, Александър. Това са... трябва да си го запомниш, той е рожден ден. Грахич излез. Излизам. Да. Излизам. Не се държа така сега. Ти си прекрасно младо момиче. Изпей тая песен, която най-много обичам да пееш, да поздравим нашия приятел Александър, който изкарва 18 годишния си рожден ден с нас. Добре, специален поздрав. Специално за Александър от всички нас. Правилно. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да.
специален поздрав за нашия приятел Александър, който днес става на 18 години. Една възраст, на която той вече може да се жени и да гласува. Щит рожден ден, да си жив и здрав. Сега, уважаеми зрители, за мен е удоволствие да ви представя Нели Петкова и нейната най-нова песен Лош. Много хубава песен, а това пет значи лош, нали? Да. Кой е лош? Лош е един младеж. Един младеж? Е бил лош на времето. Ама не е някакъв, който конкретно ти имаш предвид като лош. Да, който... да. Това си е лична история. Лична история. Преживяна, да. Той е лош. Ами бил е в някакъв период. Тоест сега вече не е лош. Това е същия това... младеж, същия, който... Да. Но сега вече не е лош. След това се осъзнава и става много готин. И се осъзнава. Да. Но тая песен е в периода, в който е бил лош. Да, посветен. Добре, а защо е на английски? А, защото... Тая песен за световния пазар не е за българ. Където са фане някакви? Където стане, да, абсолютно. Да. Който я харесва да я който... слуша. Добре, абсолютно. Затова е на английски. Ами да, създадох я с... Също аз съм с автор на музиката с Шон Уд, един много... Млад, кой? Шон Уд се казва, американец. О, мой приятел Шон. Да. Кой е той Шон? Еми, един млад, млад творец. Музикант. Да, музикант. Ти в Америка живееш сега? Ами, доста време прекарвам там, но не живея при цялото време, също и в България. А къде в Америка? В Нью-Йорк. В Нью-Йорк? Да. О, ходил съм там. Има много хора.
Има, да. Да. Много хора има. На Пето Авеню особено се събира много народ. На Пето Авеню има много хора, да. Да. И как е там в Нью-Йорк? Как се чувстваш? Ами, много добре. Интересно добре. Е. Голям град. Добре, от Карлово в Нью-Йорк. Поне с тебе се познаваме. Много е различно от Карлово в Нью-Йорк. Кое е различно? Ми няма нищо общо. Нямат? Да. Карлово няма нищо общо с Нью-Йорк. Определено няма, да. Добре, а що ни там предполагам този космополитен град? В тая толкова различна обстановка би следвало човек като тебе да се чувства там добре, там да си живееш. Добре се чувствам, тук ми е добре също. И тук също. Много ми значи, е добре. Прескачаш от тук там. Тук си е вкъщи. Ма не си се оженила? Не съм. Не си? Тук да, си е вкъщи. Не, внимай, че станеш като мене. Просто... вкъщи е най-хубаво, нали знам? Вкъщи, така ли? Да. Добре, а там пееш ли да, български песни? Пея, да. Пея много... Но... Почти на всеки, не почти на всеки концерт, който изнасям, пея задължително български народни песни. Е, ти си изключително певица в фолклорна. Благодаря. Трябва да им пееш задължително сестра кани брата на вечеря. Това е песен, която страхотна в аранжимента да. Куко Бент е уникална. Ние издадохме в един да. Албум Македония, нали Евгений? Да, да, точно. Да, там страхотна. Е пееш, тая песен е много, много красива. Страхотен аранжимент. Добре. На Куко Бент. Сега имам един сериозен въпрос. Да. Трябва да ми отговориш откровенно. Струваш ли си? Кое дали си струваш? Струваш ли си всичко това? Да се махнеш от тук и да направиш всичко това, защото ти се махна от нас. Струваш ли си? Не мога да дам оценка дали си е струвало. Успокой ме, кажи струваш ли си, иначе се ядосам. Кажи струваш ли си. Ами, ти за пръв път дойде в това студио, да. Като беше ученичка. Да. В музикалната гимназия. След това спечели конкурс, остане работи с нас много години, после каза аз искам да развивам собствена кариера и това е твое право и така да. Трябва. След като искаш. Въпросът е дали си струваш. Сега по-добре ли се чувстваш? Случиха ми се много хубави неща. Не казвам, че... Да, и с нас се случиха. Не, не ме... С нас бяха... Аз съм широк скорен, да. Знаеш. Това няма значение. Много искам... хубави неща ми случиха. Какви? Научих много неща. Пътувах доста. Научих много неща от това, че трябва човек наистина да пробва и да види дали му харесва нещо, дали се получава, дали е това нещо, което иска. Аз имах нужда от това нещо и се радвам, че го направих. Ти придоби огромен опит тук в това да пееш със световни певци и въобще да. Да пееш толкова различна музика, защото тук се пее от всяко, от народно до оперно, всичко се пее. Да. И сега имаш собствен стил обаче, той как изглежда? Това ли е тази песен, която е в твоя стил? Защото аз, знаеш, развивам стила на Куко Бент, е свързан с балкански да. Фолклор, рок-н-рол, по-различен. Докато ти това е поп звучение. Поп песен, да. Точно конкретно в тази песен има български фолклорни мотиви. Да, да, се да. Чува, да. Между другото, една от най-хубавите песни, които сме правили, твоите с твое участие. Песента, която не ли е с автор Евгения на песента заедно. Как се казваш? Един въпрос, моля. А, един въпрос. Един страхотна въпрос, да. Песен. Много хубава. Та песен. Невероятно, хората много я харесват, да. И да, тя е много хубава песен, между другото. И така, да, в смисъл, че сега правя различни. Опитвам се да правя различни неща, искам да пробвам различни стилове. Знаеш, аз мога да си позволя да ти дам съвет. Да. Като ги гледам, тие, които правят включително песните в момента, които правят включително такива велики изпълнители, като Бионсе, ако им махнем хармонията, оставим само ритъма отдолу, той звучи доста балкански, ако абсолютно, се замислиш. Да. Така че ти можеш да пробваш в Америка да правиш по-скоро с подобно звучение на английски. Това ще е идеята, да. Това ще ги шокира много и ще бъде интересно, непривично, различно и с твоите възможности, защото те не могат да пеят като тебе. Ти с този опит, който имаш от България, от българската фолклорна музика, от балканската музика, от поп-музиката, опита тук в телевизията с нашото шоу, направо можеш да ги размажеш. Защото аз ги слушам сега, ма не правят такива песни, даже имат и такива отсвири, които да, звучат да, доста балкански. Да, много етно, да. Да, много етно, което е много готино. Ако направиш така ами песен... Ами това е моята идея. Искам да вкарвам етно елементи, балкански, супер. От тогава... нашата народна музика. Аз и гъмсата сме на разположение. С най-голямо удоволствие. А може ли, Евгений? Кой? Евгений може ли? Евгений Димитров. Да. Вчера имаше рожден ден, но старя вече е пенсиониран. Той не работи с нас. Old fashion, не може. Вече с него пишем стари градски песни за Златния кестен. Така че с него това. Но гъмзата е още младеж. С него, тъй като аз съм младеж също, с гъмзата можем да те подкрепим в такава песен. Нали, Йорданчо? Да, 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 Славенце. Добре, моето момченце. И на Борис много да работи. Борис ли? Работи вече на дом на работа. Айде, не се обаждай. Борис, от риски имаш предвид? Да. Той е решил да се връща към група Хазарт с хеви метал.
Не можем да го спрем. Ще ходиш по утрака. Току-що замислих дали да не взема да отида аз в Америка да ми удариш и на мен най-накрая едно рамо. Борисе! Виж сега, моето момче! Да ти го кажа как, по телевизията... Виж като иде човек в Америка да го, и как изведнъж... Да ти го кажа по телевизията, че има свидетели. Ти в Америка няма да ходиш. Ще стоиш тука, там и ще пееш. Това ще правиш. Добре. Можем да се отиде с група Хазард в Тутракан на Рокфест. Точно така. Там ти е място. Да. Кова е тази идея? Между другото, гледам това, което се случва по света, наистина е, балканската музика е интересна за тях. Много интересно. Може да помогнем наистина с Куко Бенд и да направим някакво парче, което е адекватно за американския пазар. При всички положения имаме голям опит в тая музика. Нали, господин пенсионер Евгений Димитров? Разбира се. Благодаря ти. Значи мога да разчитам. О, със сигурност. Супер, много. Както виждаш, вчера гледахме с Куко Бенд и с голяма част от тях господин Димитров, който е отговорен за концерта, който направихме на 25 септември, на който ти участваш на стадион Васил Левски. Ще се зарадваш много и може да е спокойно твоя част от твоето CV, така да скажа, твоята визитна картичка. Концертът е изключителен. Ще видим с BTV кога ще го пуснем на уважаемите зрители. Концертът изглежда изумително. 70 000 души, снимане страхотно. Ще се зарадваш много, като го гледаш. Сигурна съм. Между другото, искам да ти кажа, че навсякъде, където отида, пускам наши записи от концерти и турнета и отзивите, които получавам, са, че това е музика много яко. Много яко на световно ниво. Да, всеки път ми го казва. Така че... Само... Нека всички сме така, само Евгений Димитров ни спира. Той ни... Иначе, понеже е възрастен, иначе всички други, включително и Иван Стоянов, знаеш, и професор Илиев, всички се справят. Аз много зарадвам, че Нелито дойде на гости тая вечер. Нелито! Нелито! По телевизията полезе, Нелито! Много се радвам, че госпожица Петкова дойде на гости. Че госпожица Петкова, Нелито... Браво, Шош, хареса концерта много. Радвам се, че ни изпя тази песен. Благодаря ти много за поканата. Искам нещо да кажа преди да си тръгнем, че тази песен има и българска версия и автор на текста е Ивайло Вълчев. Не го познавам. Ивайло Вълчев... Прекрасният Ивайло Вълчев. Ивайло Вълчев е велик човек и той в момента е отговорен сценарист за днешното шоу. Ще се зарадва това, което му казваш. Лош. Предстои много скоро, до няколко дни. Добре, радвам се. Много ти благодаря за поканата. И аз ти благодаря. Знаеш, ще се обичам. Уважаеми зрители, това беше Нели Петкова.